казвам добре дошъл отново на Иван Тренев. Благодаря, че отново сме заедно. И аз благодаря. В началото този път искам да започна с един цитат от Уикипедия. Дето всичко знаели. И оттам всичко се преписва. Цитирам. Гръцката азбука представлява сбор от 24 букви, която се отнася както за писмеността в съвременна Гърция, новогръцки, така и за старогръцки език през античността. Това е най-старата азбука, която се използва и до днес. В древна Гърция гръцките букви са били използвани също за означаване на цифри, подобно на римските цифри. В днешно време, освен за писане в гръцки език, гръцките букви се използват в науката като математически символи и имена на звезди. Гръцката азбука произлиза от финикийската азбука и няма нищо общо с линеар Б и кипърското писмо. По-ранни писмени системи, използвани на територията на Гърция. Гръцката азбука се използва като гръбнак за създаването на писменост в Европа и Близкият изток, включително латинската азбука и кирилицата. Съгласен ли си с това? Опасявам се, че... Чакай да повторя, че... Трябва да го повторя. Гръцката азбука се използва като гръбнак за създаването на писменост в Европа и Близки изток, включително латинската азбука и кирилицата. Трябваше да има още значение. Трябва да сме много благодарен на гърците за кирилицата. Да. По-лесно е, ще цитирам Марк Твен, да убедиш някой слуховете и неверното, което чува всеки ден, отколкото да го убедиш, че той е лъган цял живот. Тъй, че аз много бих искал да кажа, че ние трябва да четем и да се стараем да четем достоверни източници, доколкото можем да стигаме до тях. И Википедия не е ли достоверни? Не. Опасявам се, че не. Много така грешни, за съжаление, често срещани писмени източници има, или написани грешно нарочно, или пренаписани. Мога да цитирам сега, че в Уикипедия пише, че последните думи на Левски били: с моята кончина не свършва пътя, перефразирам го. Едва ли не той хленчи и се оплаква. Няма такова нещо, това не са му последните думи, той почти не е могъл да говори преди бесилото. Тъй, че приписват се такива неверности на много исторически личности и изобщо цели епохи се пренаписват. В този смисъл, ако бяхме, може би, 19 век, да кажем, че малко след османското иго или преди него българите не са имали възможност всички българи да се ограмотят. Добре, макар че в килийните училища, дори в метосите, манастирите, там доста добро образование може да се получи дори и днес, защото там са пазили истинското познание и култура на българския народ. Тъй, че аз не мога да бъда съгласен с това, което пише, поради няколко причини. И до сега, повече от 130-40 години, откакто сме освободени от османско иго, днешните българи и изобщо цял свят учи една история, която е пресилена, пренаписана или пък в други случаи е минала през химическо чистене, особено българската наша история. Какво бих искал да кажа? Твърдението на Марк Твен е абсолютно актуално и днес за сегашните историци,
част от историците, изследователите и, за съжаление, българите, които не се занимават абсолютно сериозно с история, и по-младото поколение, особено в днешния ден, особено с онлайн обучението, което сега се въвежда, и аз съм категорично против него. Но какво можем да кажем? Първо, малцина знаят и днес, че нашите прадеди, българите, ще почна от по-далеч, всъщност са така създали едни от най-големите римски пълководци. Начело на Римската империя като императори има много българи, над 15 на брой. Би ли споменал няколко? Аврелиан, още от 3 век, Констанций I, Юстиниан. Кой беше роден в Ниш? Юстиниан? Марк Аврели. Ще те излъжа сега дали в Ниш роден. Спомням, всички те са българи. Константин Велики, да не забравяме. И други. Над 15-20 императори са българи. Тези мъже, чисти българи, те са се самоопределяли като такива. И когато те са властвали над Римската империя, тогава винаги е имало един възход и стабилизация между династичните борби на българите. Защото когато говорим за средновековие и още по-рано, не е имало тези така наречени борби с, примерно, грешното наименование Византия, което е Ромеи или Източна Римска империя. То не е за властване на гърци над българи, защото част от тези, които са управлявали Източната Римска империя, пак казвам, са българи. И тук става въпрос за родово видови борби едни между други. По-късни времена днешните гърци не биха си мислили, че могат да притежават тези археологически артефакти, които си приписват, че са техни, и културата, която днес целият свят отива яхка, че е била тяхна. Но всъщност това не е вярно. Има записани в няколко така, антични древни хронисти и от страна на румеите, и от страна на българи, включително нашите преписи на български, че Ахил, Агамемнон са Пелазги. Това е античното име на българите. И по-специално са наричани българи. И че остров Пелопонес е населяван от нашите прадеди българите, под различни наименования, дали пелазги или фриги, които по-късно са се наричали българи. Много преди Троянската война. А Троянската война е война между българи и така наречените данайци, които днес наричаме гърци. Тези племена, които идват от Северна Африка и са мургави, с черти, по-скоро приличащи на етиопчените. Можем да покажем дори такива снимки сега в ефир, ще ги покажем. Аз съм донесъл, за да се види антропологично какви са. А тези, които сега се наричат в Гърция гърци, особено около Беломорска Тракия, това са асимилирани българи, които дори разбират български език. Говорил съм с такива като тях, които твърдат: да, моята прабаба говореше на български, ама ние сме гърци. И в този смисъл по никакъв начин не можем да говорим, че гърците са първо населници на днешните земи на Гърция, и второ, те са създатели на такава древна писменост и култура. Още повече, че музите, като божество и музи на изкуството и музиката,
Също не са на гърците, не принадлежат на гърците, принадлежат на пелазгите българи. Това се знае прекрасно от всички учени по света и до днес, но по някакъв начин, не по някакъв начин, той е целенасочен, се помпа изкуствено тази хибридна държава, бих казал Гърция, която е създадена от нашестващите племена от Африка и част от колонизираните български асимилирани племена, които в последствие са се превърнали в гърци според принадлежността им, но с български корени. И ако бих искал да цитирам, ето тук един хронист, че Давлида, нали, извинявайте, така, Атила е бил, Атика е била обитавана от роднини на древните българи, които се наричат фриги също така. Давлида, Фокида, е властвал и живял преди повече от 3300 години, нали, в Давлида, античния български цар Терей, който сега го наричат, че е грък или не знам какъв. Това е огромно количество информация, което се криеше през последните години, и за това, че гърците взели азбуката си от финикийците, после преработват и дават на античните българи, етруски, тези келтите. Само да отворя скоба, че етруските, келтите, това не са някакви отделни общности, това са едни и същи племена, които датират под една обща форма, с общи обичаи, общо взето, език и вяра, датиращи като една племена общност още от 1500, 1200, 1300, 1500 години преди Рождество Христово. Тъй, че как може етруски, келти, да са безписмен народ, всичките българите, които с етруските и келтите сме, пак казвам, роднини, и изведнъж гърците да вземат такава, нали, да измислят такава писменост, която да я предадат на финикийците. Ама те и финикийците имат корен с древните българи. Никой не отрича, разбира се, от нас българите, че от света заслугите, примерно, на Страбон, на Сократ, в културен аспект. Но тяхната култура нямаше никога да бъде същата, ако можем да говорим за култура, ако не беше основата на нашата антична българска култура, която ние сме им остали като мегалитни структури на сгради, паметници на културата, писменост, за която след малко ще говорим. Тъй, че на първо място искам да отбележа и да цитирам, че тази гръцка азбука, никъде нито Страбон, нито Херодот, нито Павзвани, Платон или пък който и да е било друг автор, твърди, че гърците са създали азбука. Ето сега ще цитирам Плиний Стари, или Плиний, както го наричат, какво казва. Къдъм създаде и донася в Гърция азбука с 16 букви. Това става преди Троянската война, а след нея Паламет добавил 4 букви. Други 4 букви били добавени от Симонит. Има и още една версия, която се представя, че, нали, от самия Аристотел, че според Аристотел, цитирам, раната, нали, най-раната азбука на гърците били с 18 букви. Да, ама не. Може би всички българи, или поне повечето, са чували за Къдъм, на когото се приписва донасенето на писмеността на гърците, изобщо на гърци, който се счита за финикиец.
Знаем за финикийските знаци, парите, които от тях произлизат. Това коя година е горе, кой вече той къдън? Имам предвид, че новия завет на Библията е писан в оригинал на старогръцки. Или айде по-голямата част. Бронзовата епоха, ама това ще го изрежеме. Така ли? Да, да. Това може да го изрежем, че трябва да проверя, защото това не се сети. Май не го къдам, добре. Значи, давай откъдам. 3000 години преди Рождество Христово, 100%, но да го проверим. Okay. Нали, къдъм, всички сме чували за къдъм, който се твърди, че е финикец, че донася азбуката на гърците, както сега ги наричаме. Обаче къдъм също има антични български корени. Къдъм и Кадмил е едно и същото име. Кадмил е антично българско Кадмил. Име. Да, Кадмил. Ил, тази частица Ил, за която се среща в други антични български имена, като примерно Сатанаил, Натанаил. Сатанаил е при богомилите. Да, Сатана. Нали, става тайната просто. Книга е спомената там. Също и за тайната книга, да, на богомилите се споменава. И не само там. Сатанаил, Измаил, Васил, Данаил, Борил. Ето такива български имена, които всъщност това е название на и дидактилите. Това е название на една племенна общност на древните българи в района на югозападната част на Балканите. Така че великата богиня майка, така наричали Македа, или както сега, оттам идва и Македония, между другото, а не от някаква държава Македония, която се е пръкнала преди не знайно как 40 години. Да, имам предвид, както според тях, да. Не знам колко хиляди години, те са откриватели на цялата планета. Луната, сър. На Луната и така нататък. Така че това Итил също е название на река Волга от 8-9 век. А пък какво измислиха примерно американските военни служби? Идел. Тоест Идил, извинявайте. За да могат да подбазикнат древната българска държава още от 17 000 години преди Рождество Христово. Идил. Извинявайте, Идел. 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 И в този смисъл самия къдъм се твърди, че е основал град Тева или Тива. Но това селище, този град, няма никакво гръцко присъствие, няма никакво гръцко название. И когато говорим, че има предгръцко население на територията на днешна Гърция, ние трябва да знаем кое е то. Трябва да знаем какво е сътворило и с какво се занимава. Именно това предгръцко население, една от голямата племенни части, които са го сътворили, това са така наречените пелазги. Пелазгите са една от най-големите племенни общности в античната ни история и те са нашите прадеди, които и до днес стоят в основата на цялата гръцка култура, писменост, духовност и прочие и прочие. А това са древните българи. Така че аз тук ще цитирам отново още едно много интересно в самите ще цитирам още един много интересен факт, че в спомените на египтяните морските народи Ушеш, Тършу, Чекъра, Пелест, Мешуе и други са племенната
племената Дардани, Веси, Травси, Пелазги и не на последно място Мизи, същите тези Мизи, които по-късно се наричат българи. Част от тези египетски част от тези племена египетския фараон Меренпта привлича към себе си и с обещания да ги да им направи обща земя и да ги усвои, той ги успява да ги изкара един с друг. И когато те не могат да нашите българи се разделят, балканците да ги наречем по-правилно, те не могат да се противопоставят после на самата египетска армия, която е подсилена от техните братя, с които се разделят. И отблъснатите пелазги, мизи, дарданите се установяват на, на територията на днешен на Израел. И тук много искам да кажа, че пелазгите и другите различни племенни общности, които пак са древни антични българи, колективно са носили названието Пелищим на днешен Израел. Аз много бих искал да кажа, че войната, която се води между Израел и Палестина днес и така от последните 70 години, тя е безмислена, защото първо Израел знаеме как е създадена като държава. Тя също до една степен е изкуствена държава. Нямам нищо против Израел. Но на територията на днешен Израел, на територията на Палестина, границата между тях, ивицата Газа, всичко това на времето, през бронзовата епоха, малко след това и преди това, е била на името на така наречените пеласти или пелазги, за които говорихме днес. Само отварям скобата и ще продължим. Същите тези, които по-късно се наричат палестинци или пеластинци. Нашите прадеди, които в Палестина има река, която се нарича и до днес Струма. В България река Струма, нейното старо име е Палестина. Естин. Да, може да се провери, затварям скобата. Стига бе. Тъй, че чак сега финикийците. Така че не случайно Пелищим, или това е староеврейското име, на тези прадеди, които се говори, че идват от остров, нали, Крит, дом на античните българи пелазги, всъщност са древните палестинци, пелазги или пеластинци, които създават една от най- стабилните структури с голяма племенна структура, която е с голяма култура и писменост. Тъй, че никъде не се споменава древните гърци или така наречените гърци да са дошли със собствена писменост. Извинявай, прекъснах. Не, аз съм впечатлен от това, което казваш за филистимците. Значи за филистимци се говори на много места в Библията. Да. Ако те имат общо с пра-пра-пра българите през пелазгите, това означава, че ние можем да намерим доста имена тяхни, защото мисля, че има Библията цитирана имена на филистинци. Абсолютно имат. Затова и говорим сега за Кадъм, който има едно и също име с тези идидактили, които говорихме, които са племенна общност и с това общо име Кадмил, не случайно тази транскрипция, да го кажем, и наставка, която слагаме Ил, не е случайно. И това Кадъм, той, който се води, че е финикиец, финикийците са древни балканци, които са от рода на българите. Те са наши братя, които в много древни времена
не само създават първите писмени системи, но създават и първите монетарни системи. Затова казваме, че българите са в основата на човешката цивилизация. Ние сме генната банка на всички народи. По-късно вече 1500-2000 години преди Христос Христов, 2500 се създават тези племенни така държавни общности, които са създадени от нас. И аз пак ще цитирам тук един автор. В земите на Ориента в края на Брозовата епоха дошлите от Балканите пелазги българи се смесват с местното население. И тук не говорим само за български автори, ето и немски автор. Така се заражда народът на финикийците, от който произлиза Кадъм. Ето защо един от финикийците, принц Кадъм, носи античното българско име, а и названието на основаното от него селище антично българско. Тъй като античните българи са били малцинство, след така наречите хананци, с течение на времето част от балканците биват асимилирани. И така този стар език се запазва само с тези антични българи, които напускат Ориента и подобно на Кадъм се връщат на Балканите. Така че аз бих искал да цитирам и какво казва един много голям хронист Алкидамант, твърди, че всъщност Орфей от Тракия, но подчертавам в скоба Тракия, историко-географска област, е създателят на азбуката. Сведението на Алкидамант се потвърждава от твърдението на Диодор Сицилийски относно това, че Орфей и Лин са ползвали най-древната писменост. Еврипид говори за таблички, на които е написано Орфеевото слово. Тези таблички са представили дървени плочичи, върху които са изрязани писмени знаци, предадени свещени текстове на Орфеевото философско, етично и езотерично учение. Между другото, връзка с богомилите ли? Има доста голяма връзка с богомилите и с една тайна книга. Тяхна книга, ако някои по-запознати могат да се сетят за какво говорим. Ние ще говорим специално за тайната книга. Така че ето и Плини и Стари, който пише, че всъщност пелазгите са тези, които са заснели. Плини и Стари пише, че пелазгите са тези, които са занесли азбуката в Лациум. Лациум, това е една област в разположена в Рим. Да. Нямаше днешните гърци да бъдат гърци с тази култура, ако можем да я наречем. Ако нямаше Орфей, ако нямаше Елин, брат му, ако тези българи антични не бяха създали това древно антично слово, писменост, аз искам тук да кажа и още нещо свързано с това, че в България е открито най-старото обработено злато във Варненския некропол. Има данни за 7-8 хиляди, 9 хиляди, 500 години преди Рождество Христово. В България са открити най-старата писменост, Караново, Градешница, и не само там. Можем да покажем сега и снимки. Тя е гръцка, не? Не е гръцка, разбира се. Антична българска. И как можем да говорим за гръцка азбука, когато никога, никъде от гръцки автори или не гръцки, но антични, римски да кажем, или пък други хронисти, не са казали, не са споменали някъде, че гърците са създали азбука, която ще я дадат по-късно на пелазги, на етруските, за които се говори, че са отделен народ, а те, пак казвам, са наши деди. И французите, които също са създадени от древните българи, защото етруските, които създават френската култура, всъщност са българи. И
Смешно е, когато с толкова факти може да се чете и да се отбележи от древните хронисти, и не само от тях, когато се наблюдава и се изучава старогръцки, гръцки, български, изобщо езиците на Балканите, и се занимава някой лингвист. С това може да разбере много неща, свързани с измамата. Защо тогава? Ето, сам казваш, Градешница, най-древната писменост, Варненския некропол, най-старото обработено злато. Преди години ходих до Атина и там в една антикварна книжарница търсих една карта, купих се една карта от там, стара много. И продавач един, я го събра, беше бос вътре в магазина, ме попита откъде съм, що се интересувам от тази карта. Тя беше карта, в която един от районите беше обозначена на България. Както е, това друга тема. Но, като разбираш, че съм от Пловдив, българин, нали, от Пловдив, махна с ръка и казва, ти си грък. Викам, не съм грък, към българин съм, от Пловдив съм. Щом си от Филипопол, каза, ти си грък. И край, точка. Не ме оставя въобще да се обяснявам, да опротиворича и така. Що го казвам това нещо? Най-старото, най-големите сме, най-така, най... Обаче, уния знаят, че всичко, което е в Филипопол, са гърци. Така го говорят, така го вярват. И това е векове. Това е векове. Аз не знам как може да се преборим с това нещо. Може да се пребори с специални комисии от страна на българите, които да предявят международно искане за признание, и това може да се случи чрез показване на абсолютно автентични документи. За съжаление, те наистина държат много голяма част от историческите ни артефакти, материални и нематериални културни наследства. Много неща са крадени, пренаписани са там, но ние имаме достатъчно тук в България, за да можем и в чужбина, Западна Европа, за да можем да противостоим на техните упорства. Така че в този смисъл древните пелазги българи, които по-късно са гети, стават гети и се пренасят в Фенийския полуостров. Точно така, професор Ганчо Ценов пише за тях, невероятна личност. Няма ги издавани неговите трудове, почти не са издавани, да? Много малко са издадени. Някакво фототипно. Оттам идва и митът за създаването на Рим, на двамата братя Ромул и Рем, за, нали, за порисхота на названието на столицата на гетите Даус отдава. Само че градът на вълците, само че столицата на гетите е столицата на българите. И оттук има идва момента да кажа, че правилно да се казва гети българи, а не траки. А нарочно и до днес се създава мит и фалшификация, свързана с племенно звание на общност или народ, който никога не е съществувал под формата траки. Има примерно Тракия, която е историко-географска общност, област. Има... Отиди цяла наука тракологията. Да, така е. Тракологията като наука е създадена с цел да се заблудат още българи, тъй като когато се разкрива, че славянството като мит вече не работи за сегашните българи, се създава и институт по тракология. Сега вече и тракологията лека по лека ще бъде живот и здраве изместена, защото вече все повече хора проглеждат за истината, такава каквато е. И когато говорим за писменост, култура, пак казвам, гърците я взимат от античните българи, които грешно ги наричат траки. Ние сме населявали под формата на различни племена много преди Троянската война, остров Пелопонес, полуостров. И изобщо
земята на цяла днешна Гърция, която се нарича Пелазгия, което, нали, означава българи, България. Да не говорим, че още 1500-2000 години преди Рождество Христово всичко се е наричало Бурджания, т.е. България. Тъй, че да говорим за древни Гърция, като да говорим за това, че има древни македонци днес, или пък, че има древни американци. Може би древните американци са тези, които са били обитатели на Америка преди да бъде колонизирана преди около 200-300 години. Обаче аз не мога да бъда съгласен да не уважаваме самите себе си, да отричаме истината, да казваме на някого, че е лут или маниакален заради това, че иска да се разкрие истината такава каквато е. Знаеш ли, гледах един филм, мисля, че по Discovery беше документален, в който дадох интервю с един много възрастен човек, който е работил като работил в ЦРУ или някаква такава служба, не си помня какво беше. Но за какво отговарял? 50-60 години в Америка се появяват много неидентифицирани летящи обекти на много места в Америка. Много хора ги виждат. Почва да споделят, почва да се появяват по медиите такива интервюта, хора свидетели и така така. И тогава тази служба, пак казвам, не си спомням ЦРУ ли беше каква, назначават специален екип, комисия, която да се занимава със следното. Да усмиват тези хора и по този начин да ги принуждават да мълчат. Операцията е била с кодовото название усмиване. Това го споделяш този възрастен човек, който каза, аз отговарях за тази операция. Чрез усмиване, подигравки, а те лудели се, какие-то, оле, и като кажеш за един, втори, пети, десети, почва да му се подиграва, другите казват, а вея, по-хво си мълча. Що го казвам това? Подобно нещо с нас се случва векове. Да. Българин открил Америка. Ай, стига бе, вие бетер македонците. Българин азбуката е дал на гърците. Айде, стига, глупости бе. Българи са били невероятни, имало 15-20 римски императори с български корни. Айде сега. Да, защо да не? Тервел, ако не е бил Кан Тервел, Европа ще говори на друг език в момента. Въобще нямаше да има Европейски съюз. Точно така. Въобще нямаше да има нужда някой да ни каза, бе, вие искате ли да сте част от Европа? Не, ние сме Европа. Вие ако искате, може да сте част от Европа. Но това нещо не се говори. На нас не се говори това, което е угодно някому. Да. Още си задавам въпроса, каква е причината да се подаваме толкова лесно, дали е само заради различните видове манипулация, но аз пак ще посъветвам българите, отидете в Градешница, Караново, Хотница, Тартария, вижте най-старите писмени системи. В момента можем да ги покажем, за да ги видят отново българите. Доказано, Харалд Харман дойде тук в България, написа книга за дунавската писменост, определя за 7500-8000 години преди Рождество Христово. Когато той дойде в България, никой не го отрази от медиите. Световно известен учен културолог, над 40 книги е написал. И други учени, големи, академик Дмитрий Лихачов. Лихачов, да. И този мъж, велик учен, признат от над 20 академии на науките по цял свят за чуждестранен член, той каза, вие сте в основата на целия свят, не само на Европа. Тъй, че когато говорим за гърци, трябва да се сетим първо за Орфей, Тамир, Орфей, Тамир, Лин, Имарат и други български, антични наши сънародници, които
са дали основата на културата и писмеността на сегашните гърци, които, пак казвам, те са нашественици от Северна Африка с други колонии, които успяват да завладеят балканското население на античните българи и постепенно да ни претопат, т.е. да ни завладеят, не да ни претопат. Когато се случва така, че се раздели Римската империя на две, тогава междудинастично е имало борби. Българските императори на престол на Източната Римска империя са работили за подобрение на отношението с Стара Велика България. Когато са превземали трона от страна на данайците, т.е. гърци, те пък са влушавали положението и са искали да завладеят дрените българи и да унищожат. Дори самия Борис I прави една грешка, аз не мога да разбера сега тая грешка от страх ли или от какво. Той пита папата, когато гърците горят едни ценни книжа, дали той, защото по нареждане на гърците, на папата те са горели български книжа, дали той да изгори ценните български книжа, свързани с произхода на българите хилядолетия преди Христа. И той ги изгаря също. Така че това, че като ли по някакъв начин е унаследено, аз много искам да кажа, че такава държава, империя като Византия също не съществува. Повтарял съм го и ще го повтарям пак. Византия няма. Има Ромеи. Византия е измислена много късно, 1775 или нещо, тогава беше около тази дата, от един ватикански наместник Иероним Волф, и обединяват населението, което е било днешна Гърция, като византийци. Но Константин Велики, българинът император, когато създава Константинопол на негово име, за да може да удържави църквата, да удържави властта и църквата съответно, той казва, наричам го Константинопол, но древното название е Византион. Византион с Б. Или от град от Бузан. Това е наименование на един древен пълководец българин и оттам идва по-късно Византион, Византия, защото те не са могли да кажат буквата Б. Тъй, че крайно време и журналисти, и водещи, и медии малко да се просветят, да не ходят и да говорят така голословно и да повтарят като папагали неща, които не са верни, защото те пречат не на себе си. Те пречат на всички подрастващи българи, от които зависи България. Да, по-лесно е, но в крайна сметка трябва да има някаква така уважение, поне малко към себе си, да имат те уважение, защото по този начин не уважават себе си. Това уважение към себе си се проявява в друго. Каква кола имаш, какви джанти имаш на колата, какви дрехи имаш. Да, сега уважението... Колко певец е туник имаш по себе си. Уважението сега малко се измени, но когато говорим за Леонардо да Винчи, ще разберат българите какво той е направил с целия български народ и изобщо с целия свят, защото той е променил изобщо мирогледа на света. Загадна за едно наше следващо предаване. И това, което е оставил като културно наследство, и до днес не го разбират. Похално, да, наистина. И до днес не разбират, че той е имал прототипа на камерата, имал е прототип на самолет, имал е прототип на хеликоптер, на асансьор, включително на такива телескопи, които и днес в... Това е пълната на издателство Ташен. Цялата информация за Леонардо да Винчи е такова. С всички негови... Да, това си заслужава този... Невероятно нещо. Мога да го нарека алманах
да кажем. Да. Който... Но ще говорим за Леонардо да Винчи в отделно предаване. Много ти благодаря още веднъж. Благодаря. За мен беше удоволствие.